почти на кафе на Трифонов ден. Аз обреме си зарязах лузите, да, грозде вече дадоха, така че, а и вино съм ви направила днес. Това най-ми хареса. Много бързо ти се е получило грозде. Бързо стана, да. Някой чака цял сезон при тебе, днеска зарязваш. Но аз от днес искам не просто само да зарязваме, гледай, после ще ви дам да хапнете, сега нека да постои само така. Не само бързо, ами е хубаво. Така е, че. Хубаво грозде ми стана. Честит празник на всички трифоновци. Празник на всички. Както се консултирахме, и днес могат да се зарязват лузите и на 14 февруари, но е важно, че в този период трябва да се полива грозде. Без спиране. От 1 до 14 аз се консултирах с баща ми. Баща ми е си жив и здрав. Трифон зарязан. Поздравявам те от сърце. Не, че се казваш Трифон, но просто обичаш този празник. Трифон зарязан е празник на всички, не е ли? Той каза, че трябва от 1 до 14 непрекъснато да се споменава този празник и да се празнува. Гала, аз мисля, че Трифонов ден е професионален празник на панелиста. В смисъл, да, имаме си и ние професионален празник най-накрая. Да, особено пък в петък. Да. Виж как добре ни се падна. Петък е... Петък, да. Ако беше и 2 февруари, ама е сега, то па не може пълно щас. Не може всичко. Някак си не върви всичко. Но пък днес ще е хубав ден. Имаме си готини гости, теми. Днес ще чуете журито какво казва за тенисистите. Знаете, че аз съм част от журито, което трябва да определи на София Опен не най-добрите тенисисти, а най-красивите. Така че днес... Нямам нужда от помощ, Сладурче. Нямам. Определила съм. Така? Освен това, абе много, Сашо ще дойде с другите новини, както той ги нарича. Аз го наричам другия новинар. Но, първо си имаме нещо. Между другото, той обеща днес да е голия новинар. Очаквам да видим как ще бъде ли облечен. Много хубаво е скандално. Моята памет да помня от вчера. Днес бил ден, в който да се ходи вчера, ако спомните ни каза, да ходиш гол на работа. Да. Ние не повярвахме в това, но той твърди, че е така. Ще видим. Аз само не мога да разбера защо Сашо ще го спада това, а не светлото. Да. Така. И все пак да не забравяме, че ние обещахме, че ако съберем 50 000 последователи в Инстаграм, следващият петък ще... Не, няма да бъдем голи. По пижами казахме, че ще бъдем голи. По пижами ще бъдем, ако съберем 50 000 последователи. За сега колко сме? Секунда. Ти ни спести доста от предизвикателствата, за което съм благодарна. Не знам защо, обаче само на мен имаше някакви тапанарски предизвикателства. 38 500. Браво! Бебе Петканов има над 11 000. Само за един ден, нали? Лудото бебе! Браво, много хубаво. Айде малко да поработим с една луда моя приятелка, ако искаш наша приятелка да започнем. Като става въпрос, винаги сещам за една голяма усмивка. Точно така. Една голяма усмивка. И заразителен смях. Голяма усмивка, да, и заразителен смях. За кой може да си говорим, освен за Деляна Маринова, ако кажем. Знаете ли коя е Деляна Маринова? Никой не се сеща. Никой не се сеща. Никой няма да се сеща. Но цяла България, дори целият Балкански полуостров, да не кажа цяла Европа, знае Джуджи. Само да кажа, че е говорил с Деси Цонева, което... Ей, двете са такава комбинация. Невероятна представа си какво има в видеото, което предстои да видим. Надявам се, че са говорили и за секс. Защо го казвам? Джуджи има едно много особено отношение към секса и имаме небивали спорове с нея по тази тема, ама да видим първо видеото дали има нещо по темата и после си говорим. Днес мой събеседник е Джуджи, една любимка на кафе. Здрасти, Джуджи! Здрасти, Деси! Аз винаги съм усмихната, знаеш. Кажи ми как поддържаш това смях, не говориме чисто дентално. Дентално ми струва някакви пари, иначе не. Всичко ме кара да се усмихвам. Аз ще кажа и нещо парадоксално. Аз дори на едно погребение се увеселих страхотно за ужас на всички опечелени роднини. Какво значи увеселих се на погребение? И стана ми смешно. Ужас, не знам. Тук всичките ми въпроси директно отидоха в задния джоб. Добре, кажи ми, ти си много позитивен човек. Кое поддържа тази позитивност? Ами това е нагласа, бе, Деси. Ако аз сега реша да киселея тук степ на това интервю, нали ще бъда кисела, но аз предпочитам да съм засмяна. Нито ще е киселе, нито ще сме горчиви, защото виното ни е сладко и хубаво. На здраве, Гала, на здраве. Ние не пием сутринта, знам да ви кажем. Това не е сутринта, това е следобедно. Сега, като вече сме пинали малко вино, да си поговорим за
изневярите. Стоп, интересно ми е защо точно намерихте да ми, да ми зададете темата. Ще ти кажа защо. Защото имам 30 годишен брак, може би, за това. Не. А защото на мен едно пиленце ми почувстваш и ти си казала, примерно сега виждам една твоя приятелка тук и след това виждаш нейния мъж с друга жена навънка. Ще и кажеш ли? Не, никога. Защо? Първо, защото това не е моя работа. Второ, една такава среща на кафе, примерно някъде, не означава, че мъжът изневерява. Дори да изневерява, това може да е нещо мимолетно, което да приключи веднага след пиенето на кафето или на виното. А ти, когато си позволиш да кажеш, това може да произведе сериозни сътресения в едно семейство. Плюс това, една жена, според мен, винаги усеща, ако мъжът изневерява. Какви са признаците да усетим, че нашата половинка, така се каже, щъка настрани? Не съм усетила моят мъж да ми изневерява, така че от личен опит не мога да ти кажа, но от опита на мои приятелки, които им се е случило това и са ми споделяли, примерно драстична промяна на външния вид. Ако мъжът ми почне да си бръсне краката и да си оформя вежите, не, добре, значи, не че отива някъде... Чука на страни. Има такива признаци, плюс това може би някакво охлаждане в отношенията. Въпреки че има много мъже, които изневерявайки стават пък още по-мили и любезни с жена си. Нали, да ходим, нали, при другата прибира се вкъщи и такъв се не хвърля върху тебе. Но аз мисля, че трябва да се прави разлика между тези неща, защото едно мимолетно сексуално развлечение, една забежка, както се казва, няма нищо общо и тя предполагам, че няма навреди на брака, по-скоро би го освежила, но една вече паралелна връзка, това наистина е сериозно и такива неща не трябва да се тръпат. Такова нещо не може ли да бъде простено? Ами то вероятно може да бъде простено, въпросът е дали си заслужава. Един още по-фрапантен случай, какво да правим според теб, ако разберем, че мъжът ни изверява с друг мъж? А, това. Ами по-добре. По-добре с мъж или с жена, сега кажи. По-добре, защото някакси конкуренцията е друга. Ема там конкуренцията ти мога, нали, но нас е жена, ако има по-големи гърди, да си сложиш по-големи гърди. Да чукам на дърво. Ама не мога да си сложиш други неща. Аз ти казвам да чукаме на дърво. Да чукаме на дърво, да. Да чукаме, че аз и син имам, сина да не донесе, доведе зет, защото и това е друго. Като говорим за зетове, сватя, ти имаш една прекрасна страха бъдеща. Разкажи сега за тази любов. Еми тя тази любов не е вече тайна за никой, за никого, защото тя стана и медийно известна, тъй като със сватята, сватята сме популярни, да, която е в студиото. Да, децата ние някакси, не знам, по ирония на съдбата, може би не мога да ти кажа, защото те се познават от малки, но моя син и дъщерята на Гала в момента са гаджета и те вече четвърта година захванаха. Те са на по 20 няколко години, нали, младите хора си сменят гаджетата, общо взето доста често. При тях обаче явно истинска любов, когато ги видят хората, казват, че си приличат чисто физически и се радвам, че се случи така. Добре, да един... Чак само да ти кажа, аз съм го казвала и друг път, Гала ще ми се разсърди силно, обаче тя ще гледа внуците. Малки се, разбира се, но ако се стигне до там, няма да съм аз гледаща. Сега да говорим за нещо друго. Ти винаги си преследвала своите мечти и в момента наистина си една много, много голяма звезда. Имаш собствено предаване и всичко. Човек трябва ли да преследва мечтите си на всяка цена или някой път може да се откаже, примерно, в името на нещо друго? Виж, когато едно нещо толкова повече го преследваш, толкова повече бяга от теб. Така че в тази връзка аз просто си пожелавам някакви неща и след известно време наблюдавам как ми се случват. И когато ми се случат, аз ги изживявам на 100-200% даже. Да. Гроздето може да ни е кисело, но те двете са много сладки. Ама страхотно. Знаеш колко е хубаво да имаш приятел като Джуджи, който всеки един момент може да те накара да се усмихнеш и да те развесели. Джуджи, като всеки човек, естествено си имала своите много тежки моменти в живота и аз се познавам от доста време. Истината е, че и през нейните трудни моменти минава с усмивка. Никога не товари приятелите. Разбира се, ние сме достатъчно близки, за да знам всичко и да ми е споделила всички трудни моменти, но тя някак си е... Абе, като човек, който искрено вярва не от тези заучените фрази, позитивното мислене, трябва да се усмихваме, това ще помогне. При нея това е конституция. Тя е такава. Тя не го... Ох, чакай, сега ще мисля положително, за да изчезна. Тя споделя, разплаква се, когато е тежко за малко и след това не иска нито на другите да тежи. Това за погребението, което разказа, е самата истина. Но това, предполагам, на всеки му се е случило в някаква не на погребение, в неподходящ момент да му е смешно или когато не трябва да се разсмее, да се разсмее. То понякога е някакъв вид сигурно хистерично проявление на мъката. Не знам.
всички я познаваме, Джуджи. Аз смятам, че това е нагласа към живота, до която обаче могат да стигнат и притежават много малко хора. Защото ти си права, че повечето говорят за позитивна нагласа, издават книги по този въпрос, държат се лекции, има курсове, но общо взето това са някакви констатации. Тя е успяла да превърне положителното отношение към нещата в философия. Тоест идеята, че всичко минава, че всичко ще мине и че няма смисъл да задълбаваш в така дълбокия проблем. Но тя искрено вярва в това и затова и се получава. Да, за мен това е абсолютно непостижимо, признавам го. Но ние сме много близки приятели, тук повдигна теми, за които имаме вечни спорове. Едната от темите, не знам, ти говорил ли, защото се познаваме и сме близки с нея и двамата, говорил ли си с нея за това, че не трябва да се казва, ако разбереш за изневярата на половинката на твой приятел. Не съм говорил, но и аз мисля като нея. Честно ти кажа. Аз не. Категорично не. Аз съм категорично против това. И то не защото това би могло да бъде нещо мимолетно, това нещо би могло да бъде, как да кажа, един път и кай, освежаващо брака, да. А защото, не знам... Не, аз не мисля така и веднага ти казвам, говоря за много близки приятелства, а не, нали, ние сме познати и аз виждам половинката на някои познати, отивам да кажа на жена му или на мъжа. Когато става въпрос за истинско близко приятелство и ти си ми много близък приятел и аз разбера нещо за половинката ти, за мен ще е предателство към теб да не ти кажа. Ти как ще си решиш проблема? Дали ще си го провериш, ма дали само обядвала, дали има нещо сериозно, това вече ти решаваш. Но аз така разбирам. Аз не мога да не ти кажа. Ти се права, наистина е така и може би е хубаво да се казва, но според мен аз бих се замълчала и сега ще обясня защо. Защото ние хората виждаме нещата около себе си според нашия светоглед, според истините, които ние познаваме, според нещата така, както ние ги разбираме в живота. И понякога нещата не са такива, каквито ги виждаме. Те може наистина да е съвсем невинно, да е нещо съвсем друго, обаче да запали такава искра. Да ти кажа, че вчера видях гаджето ти на обяд с една мацка. Подозирам, че нещо има там. Някакси особено е гледаше нещо. Аз ще ти кажа, ако се целуваш, ще ти кажа, ма ще ти кажа, видях гаджето ти на обяд в фейси кой ресторант с някакво момиче. Ти си провери дали е нещо. Аз няма да ти вменявам какво според мен се случва. Ако да речем видиш мъжа на твоя приятелка, който по принцип е тъжен, кисел, човек неразговорлив, темелут. И така от години. И го видиш, примерно, в някакво, заведение или къде може да се види това нещо, с някаква дама и ти видиш един друг човек. Да се смее, да е един усмихнат, един щастлив, един спокоен, един ведър. Да. Няма ли да ти хрумне, че, може пък да е нещо по-различно от... Ще ми хрумне, но тя ми е приятелка. Разбираш, и мен не ме интересува проблема в брака, който е довел до това. Да. Ще кажа, видях мъжът и на обяд, беше много весел с някакво жена. Аз искам да подкрепя Гала, мисля точно като не е. И не става дума даже само и за, примерно, предположение за изневяра, ако видиш партньор на твоя приятелка с някого. Ти може и да научиш някаква друга новина, която е свързана, която касае техните отношения, техния живот и така нататък. Аз мисля, че истинското приятелство се проявява в тези трудни моменти, когато ти или приятеля ти преминават през тежка ситуация. Ами ако си сбъркала? Чакай сега. Значи не става дума аз да видя... Не става дума аз да видя Стефан, че се смее весело отвън тук в двора, да речем, с някой аз веднага да дотърча при Гала. Става дума за някаква друга ситуация, за женска интуиция, която ти можеш да усетиш. Не да го кажеш директно, грубо. Просто да изкажеш някакво... Ти си сбъркал, Юли. Аз казвам факта. Видях ти гаджето вчера в киното с една мацка или някъде или нещо. Аз не казвам... Не мислиш, че ти изневерява. Гледай сега, ти ми сподели миналия месец, че не сте правили секс. Тук има нещо, замисли се. Аз няма да вменявам някакви неща. Аз ще кажа факта. Все пак зрънцето на съмнението веднага се посява в другия човек и ако това не е така... Ти няма ли да искаш да знаеш от приятелката си, ако е видяла приятеля ти с някоя някъде, няма ли да искаш да знаеш това? Ако е правил нещо, да, но ако не, не искам, разбира се, защо да знам. Тя къде да го види, че е правил нещо? Да, единственото може да си сигурна, ако ги видиш двамата в леглото. Добре, ако си сигурен, не имаш по някакви доказателства и знаеш. Ще кажеш ли тогава? Ако знаеш със сигурност. Гала? Не. Искам да ти кажа. И защо? Кой твой приятелство няма да кажеш?
Не го разбирам, разбирате ли? Живот, според мен е личен живот. Юли, ама приятелят ти го познаваш. Ти знаеш примерно, че той има доверие на тая жена, че вярва, че това е любов и така нататък. И ти ми казваш, че ако знаеш със сигурност, че той, тя изневерява, няма да му кажеш. Тоест, приятели ти живее в заблуда, от която ти като приятел можеш да му помогнеш да му кажеш нещо и ти няма да му кажеш. Знаеки тайна, ами замълчаването. Ами добре, не го разбирам така, приятел. Ма ти си друг чешит, не за друго. Ти си ми казал и брат ти, че не питаш за гаджета и работи, и че някакси в това отношение за него по друг начин може би е нещо по-различно. Не, не, не е тъпо. Но ето, че те, ако знам за изневяра, вече това е друго нещо. Да си го изживява. Кажи, Иляне, само се смееш, няма да... Ние говорихме за една много по-приятна тема. Защото стая спори много. Джуджи, имаме друга тема за секса. Въобще не е тази тема. Аз искам друга тема да кажа. Ако хванеш Стефан Дисневяра с друг мъж, би ли се почувствала по-добре, отколкото ако не хванеш с ще се друга жена? А, да ти кажа, замислих се, че може би ще ми е по-добре. И на месец ли е по-добре? И то точно заради егото, сега сравнението, суетата. О, Боже, какви глупости, пази Боже, глупости, говорим абсолютно. По-добре, по-добре с жена, защото дет се казва, може да се включиш. Чакай, че му вика, ако ви Стефан на обяд в ресторан с мъж, да ти кажа. Да, да хванеш жена си на клуб с друга жена е значително по-приятно. Разбира се. А със сигурност няма знак на равенство между това да хванеш мъжа си с друг мъж и това да хванеш жена си с друга жена. Уви. И аз така мисля. Да. Но на мен тук ми беше много интересна темата за това как да усетим, че мъжът чука на друга врата. Нали, ако почне да си променя външния вид драстично, ако почне да си бръсне краката или си изкуба вензите, искам да ти кажа, че Мари голяма беля ми донесе ония ден. Мари, защо? Еми тя го обезкусни. А, да. Прибирам се. Пипи, вижда тук. Какво е това? Какво е това? Начинът да гледа предаването. Викам голяма беля. Да, абсолютно. Откакто силовето почва да ни изчества веждите сутрин. Наистина, може би, мъжете и жените, особено такива, които имат дългогодишни връзки, ако им се случва нещо такова, наистина почват да се променят и външно, освен като отношение. Аз съм съгласна, стават много суетни, но не мисля, че обезкосняването на краката е критерий, че мъжът върши нещо нередно. Защото като се оглеждам наоколо, ми то не остана мъж с необезкосмени крака. Така че означава, че всички изневеряват. Не, сега не е нужно. Петък е, но не е нужно. Айде, моля ти, сестер. Аз се замислих, левия ли бях обезкоснил или десния? Мога смехме вечерите на 2 февруари и да съм с розово, но чак пък... Интересни истините наистина стават по-суетни. Започват да седят пред огледалото, да ходят по-често на фитнес, да отсъстват, да играят карти с приятели, да ходят на лов. Забелязват се. Не понякога, по цял сега не слушай. Ма Иво също ходи на лов. Ма вие какво сте тръгнали двете да ми говорите? На вас мъжете ви ходят на лов. Ние ви говориме, за да можем да ги видите, да ги кажете. Между другото имаме договорка с Джуджи, такава приятелска, знаеки, че тя не иска да разбира такова нещо. Аз съм ми казала, че ако не дай си Боже вида мъже и някъде с друга жена, няма да й кажа никога, защото тя не иска и ми е казала, че в никакъв случай не иска да го разбира. Тук това мога да го приема, защото тя ми е приятелка. Само да го кажи на мен, ти е казала, да. Аз ще го покажа. Да го видя. Но аз съм ми казала, че аз пък искам и ако ми е приятелка, трябва да знае, че искам да знам. Точно пак и го казвам. Относно внуците, Стефан публично заяви, че деца не обича, така че не знам как ще се разбира. Тези деца на улицата ще останат. Да, еми, Криси, мислете, аз панелисти много имам. Но за секса ви казах, че с Джуджи имаме тук пак грандиозен спор по отношение на секса. Тая тема не беше засегната. Джуджи смята, че няма хубав и лош секс. Всеки секс е еднакъв. С който и да е, какъвто и да е, няма хубав и лош секс. Това било просто движение напред-назад и няма значение как и кой ще. Айде поне тук ме подкрепете. Абсолютно с две ръце и два крака подкрепете. Ама нищо не разбира. Просто нищо не разбира. Аз защо Бог е дарил с такива прелести? Аз имам усещането, че тя е човек, който живее с свои представи за живота, със своя си философия. Категорично и не приема ничия друга. Вярва си в тях и не приема. Обаче, като те гледам, Гала, как се палиш по повод интервюто на твоята бъдеща сватя, вижда колко си развълнувана от вашето роднинство, което се оформило и аз
Наистина много се радвам и са много симпатични. Вчера се видяхме с нея и пак повдигна една тема, която обаче не е подходящо въобще да повдигам в ефир, защото там имаме също, ще се избесим и ще се изходим там, но тя е гадна тема, ще ви я кажа после. Да. Но относно секса, категорично, спорила съм с нея до последно, викам, той тангото е танго, едно напред, едно назад, ама ако го изиграя аз, две напред, и ако назад. Добре, две напред, толкова и го знам, нали, две напред, едно назад, не беше ли валса две напред? Добре, все едно, няма значение. Така, но ако го изиграя аз и, или, не знам, някакво, Фред Астер, ще е различно, да, нали? Или Алфредо Торо. Да. Особено при жените да. Е много различно, защото чувството при всеки един е различно. При мъжете може би да има някаква еднаквост, но при жените... Ти си имала явно същите мъже като Джуджи. Да. Имаме човек на телефона. Стефан. Не. Ало? Да, да. Имаме един смях. Джуджанка! Казах колко еднакво мислим за всичко, как се разбираме прекрасно. Току-що разказах. Ти сега си се събудила, нали? Не си слушала. Да, събудих се. Малко се успах и си пропуснах великото участие. Обаче, какво говориш тук? Нещо чух за секса. Говориш пълни глупости, защото въобще не разбираш от секс. Буби, любима моя. Кажи ти какво смяташ за секса? Какво е секса? Едно и също... Никога не съм казала такова нещо, манипулираш аудиторията. Аз давно съм ми казала, че трябва да стане политик. Да. Да. Абсолютно, да. Какво е я да чуем? Какво? За секса, за секса, какво мислиш, какво е? Смисъл, има ли разлики между отделните индивиди? Мисля, че хубавия секс се случва между двете уши. Клишета, ще мира си в ефир, нещо да те слушаш. Добре, ще да ви се получи между вас. Секса е еднакъв ли е според теб механични движения напред-назад или е различно нещо с всеки... Значи, има добър, има лош секс. Еднакъв, защото с всеки е различен партньор, секса е различен. Говорим с теб за хубавия секс, нали така? Хубавия секс се случва в главата на хората, според мен. Право, аз не мога да повярвам, че вчера съм говорила с нея. Джуджи, чуваш ли ме? Ти си по-добра от Кобилкина. Аз те обявявам за новата Кобилкина. Най-добрият специалист по секса. Ето. По-добре тя да говори за секс. Това самочувствие и да видиш от тук нататък как ще се разсъхне. Деляна Маринова, ти си лъжец, освен всичко останало. Преди години го казах на една жълта журналистка, още ме съди, но сега на теб ти го казвам без проблем. Ти си лъжец, Деляна Маринова. Лъжеш в национален ефир. Казва не истини. Да. Ти пъти много убава, ай гледай се. Целувки, Джуджанка и лека нощ. И сега в рекламата ще ви кажа другия ни голям спор, на кой иска да издига паметници, да се кланяме и кой смята, че ако днес съществува, всичко ще е наред и ще е прекрасно. Един сатрап. Давайте рекламата, няма сега да ви го кажа.